Аз не запомням никога. А производител ли сте? Земеделски стопани. Къде отглеждате продукти? На Зелен дол. А тази година цените как са в сравнение с миналата година? Така, значи, за разлика от всички европейски държави, ние сме на тъмно във всеки едно отношение. Да, разбирам ви, това е така, но цените тази година Сега ще по-високи кажа, ли са? ще се поясна. Абсолютно на всички услуги и материали цените върват нагоре. Земеделската продукция върви надолу. Непрекъснато се понижават цените и се принуден да продаваш от себестойност. Особено в такава тежка година като тази. Винаги работиш на загуба. Един земеделски стопанин работи вече на загуба. Не, аз ви питам конкретно, да речем краставицата миналата година по това време. Същата цена. Същата цена. А добре, има ли значение, че годината беше много лоша и производството е по-слабо? По-слабо е производството, но не може да отидеш на по-висока цена. Защото няма да има покупателна способност населението. В кавички. Да. Няма.